зрители! Продължава моя разговор с генерал Радев, български пилот, изключително готин пич и въобще човек, на който ми е много приятно да му задавам въпроси. Сетих се нещо друго, докато летяхме с Хозър, с този... наистина, много сте готини. Също пич. Да, наистина пич. Да, аз така съвсем сериозно. Много ми беше приятно. Въобще така обичам широко скорени хора, които са обичат си професията и се забавляват това, което правят. Много беше готино. Летиме горе и той като направи няколко лупинга, които се оказа, че луп е на английски. Аз си мислех, че е лупинг. Значи е луп. Луп, да. Да, и как искаш ли още луп? Викам no more луп. No more луп. Аз наистина ми се размъти мозък. Викам just fly. Just fly, my friend. Добре, че знаеш английски. Just fly. Викам, do you see unbelievable Bulgarian mountain? Прекрасните български планини. Гледай какви монтейни има там, да ги видим. Се разходим да видим тия монтейн. Тия сме се въртяли нагоре-надолу. После ти като се появи с другия самолет да ме снимаш и въобще вие започнахте там да си се джиткате, наляво, надясно, там да си се гонкате. Там из въздуха. Шоу да си. Да, шоу да си правим, да. Ти застана на около един... На колко разстояние беше от самолет от F-16? Ти беше с МиГ-29. Около 10 метра. 10 метра ми се стори около един метър. Той наляво, ти наляво. Ти надясно, той надясно. После, уважаеми зрители, към тази група си беше изумително преживяване. Присъединих се 2 МиГ-21, ти беше отпред, 2 МиГ-21 бяха отстрани, ние по средата бяхме F-16 и като на филмите, десния МиГ-21 направи шат и изчезна. Левия МиГ-21 направи наляво шат и изчезна. Ти направи нагоре шат и изчезна, вика майка му, сега е наш ред. И при нас на сцена. Аз знаех, опитах се да се подготвя, обаче не сме. Просто знаех, че след като иде надясно, другия наляво, другия нагоре, ние вероятно сме надолу. Обаче опитах се да се подготвя, но не успех. Викам си, няма да издаваш звук, Слави. Никакви звуци. Дръж се мъжки, ти си мъжко копеле. Усетих се по-новре, той ме чуваше, че издавам звук като от секс, ама по-такъв... Все едно нещо ми се случва. Всъщност гравитацията ми изчука толкова, ако трябва да ти кажа във въздуха. Просто ме разбих. Викам, няма да издава звук. Никога не съм повръщал. Вечерта бяхме в хотела един мой приятел Георги Гергов, бяхме в неговия хотел и аз си хапнах добре. Там добре готвят. И като ни обърна надолу, и аз викам, свиньо, ти яде ли с нощи, свиньо? Защо яде толкова? Много, свиньо! Тъпка се като свиня, сега се издрайпаш, се изгоиш, като се долу. Аз не повръщам, много мраза повръщам. И не повръщам никога. Ще държа се, държам. Викам се издрайфам, няма да мога. И викам сега долу, като слезна. А човека, който ми даде ония, той във филмчето се видя, и не плекчета ми ги даде. Вика, може да ги използваш. Аз ги бях сложил в един джоб, толкова аз не можех да стигна до там. Кой като върти нагоре, викам, не мога и да ги взема да се издрайфам поне в пликчето и да си слезна нормален човек отдолу. Викам сега, но се удържах, нито повърнах, нито други работи направих. Въобще... Остана си само с секса, като гледаме. С секс с гравитация, да, секс с гравитация. Just fly, my friend. Много готин, изключително готин човек, наистина. А те са дошли с тези самолети от Америка. Те прелитат океана, правят 8 презарядки в въздуха от самолет цистерна, летят 12 часа, за да стигнат до нас. Всъщност той си е дошъл с изтребители до България. И не го товарят на кораб, да. Излизате оттам и казва се при нас. Така е. Изумително. Кой е по-добър самолет? МиГ-29 или F-16? Значи, това са много относителни въпроси. Единият, да речем, по-добър има принос в близкия бой, другия в далечния бой, но това ме хвърля на един друг въпрос. Имаме ли нужда от нов изтребител или не? Защо си имаме ли нужда от нов изтребител или не? Аз тук ще се послужа с думите на командващия ВВС, генерал-лейтенант Симеонов, който казал, че новият изтребител за ВВС няма алтернатива. И ще отида дори по-далеч. Този изтребител не е просто само тесен въпрос на българските военновъздушни сили, на българската армия. Това е дори политически проблем за България, това е проблем на цялото общество. Не става въпрос само за национална сигурност, не става въпрос за защита само на териториалната цялост, която се остава първостепенна задача на нашата армия. Става въпрос за нещо далеч извън рамките на това. Става въпрос за България като национална сила. Тук има много теории по въпроса. Ханс Моргенхау и други, всичко това, което съм учил, но те казват следното. Държавите оперират в една анархична система,
в която политиците вземат решения базирани на силата. И американците специално отделят 4 фактора, които определят националната сила. Това са икономика, дипломация, военна мощ и информация. Когато ти нямаш военна мощ, е глупо да твърдиш с някакъв политически фактор в външно-политическия живот. Това е просто смешно. И затова този нов изтребител ще даде на България липсващите в момента стратегически способности. Тези изтребители са способни да прилитат светкавично огромни разстояния, с множеството сензори на борда да откриват всякакъв тип цели, да нанасят удар с хирургическа точност, да се връщат, да унищожават въздушен, морски или земен противник и така нататък. Това е проекция на националните интереси навън. И това е реализация на политиката на сдържане. Кажи ми, ако ти нямаш зъби, няма ли всеки да те подритва? Но другото, вчера ми извадиха зъб. Не знам дали знаеш по това въпрос. Не знам. Няма да позволя никой да ме подритва, да ти кажа честно. Но просто не съм такъв типаж. Когато всички знаят, че ти имаш зъби, всеки ще се съобразява с твоите решения, с твоите желания. Добре, как мисли военното командване по този въпрос? И всъщност ти изразяваш твоето мнение или мнението на военните? Абсолютно това е мнението на военните, защото всеки един военен държи, както съм убеден и ти, да види България силна. И икономически, и като гражданско общество, и като образование, и като военна мощ. Но аз не искам тук да се стряскаме, защото някой като кажат силна армия, се представят хиляди танкове, самолети, щикове и така нататък. Паднал си на подходящия човек. Аз ще се радвам изключително много, ако имаме силна армия. Искам да кажа, че силата вече, в миналото по време на индустриалната ера, силата идваше от бройката, от хилядите масово оръжие и войници. Вече от преди 20 години скочихме в информационната ера, където силата идва от информация, скорост, точност. Това е този нов изтребител. Дори ограничена бройка от него ще ни даде невероятна мощ. И искам да кажа, че той не е чак толкова скъп, колкото се представя. Руски или американски е този изтребител? Това предстои да се решава. Аз не мога в момента да кажа, ето този точно изтребител е най-подходящ. Как ти си български пилот, който е спечелил най-добрите позиции сред американците в на тяхното пространство, тяхното поле? Ако ти не кажеш, кой ще каже? Ако те не се допитват до тебе и до хората от тебе, как ще вземат такова решение? Ние военните сме готови да дадем нашето експертно решение тогава, когато бъдем поканени. И аз съм сигурен, че ние ще бъдем поканени да го дадем. Но изборът на този самолет зависи... Аз ще кажа, че... Извинявай, че те прекъсвам. Ще кажа, че политици, които не се съобразяват с хора като тебе, са големи глупаци. Аз не съмнявам, че български политици са глупаци. Не се съмнявам това нещо. Но политици, които... Политици... Аз те слушам как говориш. Тия, които ни гледат и тук в студиото, и тия, които ни гледат по телевизията, ти се радват, аз съм сигурен. Аз лично изпитах радост, че съществува такъв български военен. Аз съм директен. Казвам ти го, пък ти сега си мисли какво си искаш. Политик, който не се съобразява с човек като тебе, е глупак. Те по принцип са глупави. Но ако не се съобразяват с хора като тебе, ще са 2 и 3 по-глупави, защото това се отнася за България. И особено в такава ситуация, в която се намира България в момента. Аз нямам право да коментирам политиците. Като лоялен военен, аз съм длъжен да изпълнявам политическите решения, както и цялото военно ръководство, но ние сме длъжни да образоваме нашите политици, касаещо сферата на националната сигурност. Ги образоваме, значи са глупави. Не. Не мога да кажа, че нашите политици са глупави. Мога да кажа следното, че военното дело е нещо изключително сложно, страшно комплексно. То се мини непрекъснато, търпи изключително бързо развитие и само ние специалистите успяваме да наваксаме това, което става. Не е работа на политиците да знаят всички тия подробности, но ние имаме страхотно добри сигнали. Аз искам да поднеса признателността на нашите летци и инженери, осигуряващ състав, за това, че новият министър на отбраната, господин Николай Цонев, още в началото на това учение прие предизвикателството, усети рисковете на нашата професия и влезе много също така навътре в нея. И това е един много добър знак за нас. Ние се надяваме от тук нататък на наистина много сериозни и компетентни решения в областта на авиацията. Също направи, знаете, и господин Соломон Паси. И надявам се за в бъдеще все повече хора да се доближават до спецификата на нашата професия и да нейната значимост за системата за колективна и национална сигурност. Казват за тебе, че от генералите с по-модерно нестандартно мислене. Аз и че не се притесняваш да критикуваш. Аз виждам нещо друго. Какво означава модерно нестандартно? Ти като такъв ли се определяш? На мен ми харесва как се държиш, как изглеждаш. Всъщност, искаш да бъда до край искрен. Политиците трябва да изглеждат като тебе. Всъщност, ти що не станеш политик? Аз предлагам ли ти
ти да станеш авиатор, да речем. Добре, гледай сега. Много добре знаеш, че има голяма разлика. Аз не мога да стана авиатор, докато другото е обратното, е много как да кажа, валидно. Не го пропускай това. Много хора, които те гледат тази вечер, си мислят по подобен начин като мен. Не пропускай тая мисъл. Рано или късно ще се случи. Моите амбиции са в областта на авиацията и на военното дело. За сега. Там ми е силата. И моите са в областта на шоуто. Моята сила е да прави за сега. От много малко ресурси, които са катастрофално малко, да правя висок продукт, т.е. да правят добри летци. Там е моята сила. Казах това, което трябваше да кажа, и то остана в пространство, това, което аз казах, не това, което ти каза. Аз мисля, че за политик трябват специални качества, които аз Лут ли си? Виждаш, че не трябват много качества. Добре, аз предлагам да минем. Да говорим за друга тема. Имаш две деца, би ли ги насочил към авиацията? Не искам да ги насочам на никъде. Те даже са тук в това студио. Благодаря, че ме подкрепят, макар и малки. Но аз искам те първо да израснат като достойни българи. Това е една много трудна задача в днешното време на разпад на национални и духовни ценности. Но това е моята голяма амбиция. Да им помогна да станат добри българи, да им помогна да се ориентират за предизвикателствата на света, а нека те сами да решат как да продължат напред. Да кажеш нещо на всички офицери, летци и зрители, които ни гледат в момента? Аз първо, като командир на авиобаза Граф Игнатиево, искам да пожелая на всички мои колеги от авиобазата да продължат, въпреки оскъдните ресурси в момента, да тласкат нашата авиация напред и нагоре. Искам да им благодаря за това, че нашите летци, въпреки убийствено малкото часове в въздуха, които имат, въпреки осъзнатия риск, който полагат, въпреки многобройните социални проблеми, с които влизат в кабината на една така мощна машина, въпреки многобройните дежурства и свръхработно време, което правят, продължават да излитат и никога не са отказвали полет или бойно дежурство. И се справят чудесно с задачите, поставени от командването на ВВС. Искам да благодаря на инженерите, на всички осигуряващи за това, че когато днеска температурата на бетона е 40 градуса, а зимата, като пипнеш самолета, ръцете им оставят, кожата им остава по самолета, защото самолет и жена не се пипат с ръкавици. Въпреки това, те продължават да осигуряват на завидно високо ниво безаварийността на полетите. Искам да им напомня, че България е имала силна авиация и ще има силна авиация. И искам да кажа още нещо, че от криза и финансово, и материална, и духовна, каквато е България в момента, се излиза не само с пари. Защото ние сега сме се насочили да излизаме от кризата с инвестиции, не знам какви проекти. Да, това е основното. Но според мен от криза се излиза с чест, с национални идеали, с достоинство и с гордост. Изтребителната авиация е носител на гордостта на нацията. И аз пожелавам на всички тези момчета и момичета да продължават с чест и достоинство да отстоят тези идеали и да носят гордостта на България. Да ми беше чест. Уважаеми зрители, представи генерал Румен Радев. Да ми беше чест.